Реших да направя това видео, след като чух новата песен на Биляна Лазарова, по-позната на всички като Биляниш, след раздялата. След като чух песента, много ми допадна. Текста, видеоклипа са на ниво. Не очаквах Биляна да направи такава баладична песен. Текста е много хубав и песента също, звученето е много добро. Нито текста е пошъл, няма диалектни мръсни думи, така да ги наречем, вулгарни думи. Много е хубава песента и текста. Нека да кажем едно браво на Биляниш. Много й допадат такива песни, по-баладични, с смислени текстове. Не казвам, че другите и песни, които са по-бързи, са несмислени. И те са хубави, но тези баладични песни според мен ни допадат повече. И на гласа, защото тя има дарба да пее и глас за такива баладични песни. Според мен повече и допадат от бързите песни. Нека да продължава същия дух и да прави такива баладични песни. Ако види това видео, поздрави от мен на Биляниш. И да продължава с такива баладични песни. Много и добре се получават. Като изпяване, визия в клиповете е перфектно. Нека който е чул новата песен на Биляниш след раздялата да коментира дали им харесва и им допада. И да сподели в коментарите моето мнение, ако мислят така като мен, че Биляна трябва да прави повече такива баладични песни. Защото и допадат и на гласа. Добре ги изпява. Просто според мен тя трябва да прави повече такива баладични песни.